Да, моята бе, добре. Аз съм че твоята. Не, не е добре, чакай. Стана кантап, към мен. Оп! Имаме ли? По-скоро не. Дай ти така. Играй така, да чукнеш леко едната от двете. Той е в този коридор. Лекичко не Ема цял си е вляво, в дясно ме човек. Едно имат. Едно бе. Но съм тук. Да, нямаме ли? Тая имам по принцип. И тая имаме две, значи. Две са. Абе, Не, момент, тази, извади, счетоводник. Аз също наша, нали? Мерете. Извади рулетата, бъде да стават скоро. Тая бие тая. Ела тук да виж. Няма нужда от рулет. А бие. Е, тая бие тая. 34 и 7. И сега гледай, тук с един пръст ви биеме. 30 и малко. И тук ви биеме с 31. 30 и малко. Да. Така че 30 две. няма и 2. Две, 2-0.